taxi at the corner, can't slow time. Airport lights are flashing. Flight W4. Boarding in my name. Ще летиш ли? I keep collecting pieces of dreams. Steps get lighter as the day turns blue. Every new road feels made for you. New destination, take me there. Как се изправи? Вътре сигурно има протеинови барче. Това е плюшена играчка. Искам да изимитираш един сурикат. Това е секси сурикат. Какво каза? Това е бъдещата ми къща. Ами аз там в нещо подобно живях, в Кения. До тук, което е най-любимото. Трябва да избереш едно за домашен любимец. Жирафа, ти къде ще живееш? Виж ти бокс на дупето. Това е само за йоги серът на мен. Как е? Остричко. Стречинга в миналото. Какви са коментарите? Още не е долу. Каква е тази средната бира? Който не иска да плати сметката, ще изпи. Всичко, което не ни харесва, го сипваме там. Сега къде ще вечеряме? Чехия е хубаво. А има ли паника? Хубаво ли пише? Къде? Приказката. Това ще съм аз. Your first comment. I want to jump from there. What does it feel like to fly? It's nice, but I think my muscles are off. Game over. I don't feel my head. Every impossible promise just opened up into view, and I could feel it rising right under my skin. The whole world opened when I leaned Кое е най-много? Ами всичко. Тя ли колко много неща прави? Да. И колко нависоко,